Здравейте хора, добре дошли в моят канал. Днес с вас ще учим за първи клас. Само да кажа, че това ще не бъде новата поредица, но обаче знам, че има технически проблем с самото заснемане. Знам, че е доста техническия проблем, доста е дълъг. Знам, че е доста дълъг, наистина хора, съжалявам за сериал Ученици. Днес спокойно ще излезе втора част, просто нямаме много време, все пак да, знаете. И, нали, трудничко си между другото, да, заради това, наистина, да. Добре, нека да започваме. Значи, така. Първо, след като сте взели всички числа, сега ще ви дам на вас първокласниците. Нека да видим какво ще ви отговорите за този пример. Отваряме скоби. 7 плюс 20. Затварям скоби. Минус 2. Добре, нека да видим сега. Едно момче ни е отговорило. Нека да видим първо кое се смята. Добре, първо се смята 7 плюс 20. Добре, е равно на 27, нали? Да, така ни е писал. После ни е писал минус 2. После ни е писал, че е равно на 25. Благодаря, правилен отговор, много добре се справи. Сега се връщам, хора. Значи, хора, ето, на това момче лично много добре се справи. Браво, супер. Сега лично аз. Само да видя как се казва. Добре. Виктор Христов. Добре. Браво, Викторе. Много добре се справи. Браво. Много добре. Добре. Нека да видим сега друг пример. Айде да измислим. Добре. 46. Отваряме скоби. 46 минус 6 плюс 6. Така. Е равно на. Нека да видим. Добре, Александър Меджанов. Добре. 46. Аз написал 46 минус 6 е равно на 40. Браво. Плюс 6. Браво е равно на 46. Да, браво. Браво, Александър, и ти се справи много добре. Браво. Много добре се справи. Така, нека да видим Симеон Немчев. Да го видим. Него ще го изпитам. Добре. Добре. 16 плюс... Айде, няма да го затруднявам. Плюс 2. Плюс отваряме скоби. 1. Плюс 4. Затваряме скоби. Как ще го сметнем, Симеоне? Добре, ти си написал 16 плюс 2, че е равно на 18. Добре. И сега 18 плюс 4. Още не си ни го сметнал. Добре, чакаме те. А сега само ще си запиша отговора. Симеоне, писали ни? Добре, е равно на 22. Браво. Много добре. Браво, Симеоне. Супер си.
Супер си, Симеоне, много добре се справи. Както... Добре, нека да ви запиша името. Виктор. Сашо ще те запиша. Сашо. Симо. Браво, много добре се справихте, момчета. Добре. Следващ пример ще бъде за Мария. Нека да видим. 40. Отваряме скоби 40. Плюс 7. Затваряме скоби. Плюс 6. Е равно на 40 минус 7 колко е? Браво. Значи тя е записала 33 плюс 6 е равно на 39. Браво, Мария. Много добре се справи между другото. Много добре беше. Ако има нещо, което не ми е правилно, понеже сега не съм много помисленето, моля да ми пишете в коментарите. Ето, Мария. И сега. Добре. Нека да видим последните около 2 примера ще имате още. И ще свършваме. Добре. Нека да видим сега. Добре. Отваряме скоби. Опа. Отваряме скоби. 13 плюс 13. Затваряме скоби. Плюс 3. Добре. Това ще го дам на Дария. Добре, Дария, давай. 13 плюс 13. Колко е? 26, добре. И 26 плюс 3 е равно на 29, нали? Да, браво. Браво, Дария. Много добре се справи. Супер. Добре. Браво, Дари. Много добре се справи. Ще имате още един пример и това ще бъде. И после започваме с втори и с трети класи. Затова ще ни бъде поредицата за днес. Добре. А не, после пак ще имаме първи клас, за да можем да ви научим, но малко повече се пак. Добре. Друг пример, например 6. Отваряме скоби, разбира се. 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6. Затваряме скоби. Минус 24 е равно на 6 плюс 6 е 12. Добре, пишем си 12. И 6 плюс 6 е 12 пак. 12. И 12 плюс 12 е 24. И 24 минус 24 съм написала, че... Аз не казах това кой е. Това е Али. Александрина. Тя така се записала. Но ми писа, че се казва Александрина. Браво, Али. На 0 е равно. Много добре се справи. Добре. Супер. После имаме по български, да знаете. Отличен, Али. Браво. 6. Много добре се справи. Ще имате домашно. Което може да ми го пратите. Добре. Така. Браво на всички. Добре, сега ще кажа оценките на всички и ще ви ги запишем.
само да взема. Чакайте малко, така. Ето го. Така. Да вадим червената химикалка. Добре, нека само да намерим. Ето. Добре. Сега нека да пишем. Значи добре. Как се казваш? Първият човек, който сме изпитали е Виктор. Виктор 6+. Добре. Виктор 6+, браво. Сашо 6+. Симо, добре. Чакайте малко. Симо 6+. Добре. Другия, който е Мария. 6+. Дария 6+. Така. И последния е Али. Която е 6+, като всички. Всички много добре се справихте. Ето, даже тук съм ви написала оценките. Така. И сега направо ще ви добавя една голяма шестица. Добре. Браво. Браво, много добре се справихте. Отлично. Много добре. Сега, ако иска, сестра ми ще играе с мен. Ние не играем, по-скоро се учим и ще видим нейните знания. Очаквайте втори час, отново ще бъде по математика.